Сине, ай кажи сега на тато. Ке броеш ли? Ай, брой. Ай. Ай, дай по-любче на тато. Дай по-любче. Ай, кажи чао. Чао на тато кажи. Пане. Кажи чао на тато. Ай, кажи чао. Чао. Ай, с ръката, ман. Мани с ръката. Чао. Ай, дай по-любче. Браво, браво. Ай, па, дай по-любче, па. Дай ми па по-любче. Браво, тато. Браво. Сине, ай сега, какво ви казваме, па? Мама има детето се вика пане. Чекай, тато, косата малко да ти я направи. Чекай, тато. Ох, на тато, лепотица моя, мала, мило. Чекай, тато, чекай. Ой, тато да те видя сега? Тато да те видя? Ох, леле, майко, мила. Ай, дай ми по-любче сега. Дай по-любче. Дай по-любче. Сораката дай по-любче. Дай по-любче. Айде, сорачето. Ай. Дай по-любче. Сораката убаво. Дай по-любче убаво сораката. Айде, сораката. Ей! А кажи ми чао.